Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате предаването Спорт в обектива по канал 3. Много интересни неща сме ви приготвили в следващите 60 минути. Ето какви са темите в предаването. Председателя на надзорния съвет на ЦСКА Александър Томов говори днес пред медиите след заседанието на Софийския градски съд, където той отново беше привикан. Александър Томов коментира доста от интересните теми, свързани около отбора на ЦСКА. Има ли взимане на заеми от червените? Плащат ли се заплатите на време? Той честити рождения ден на Тодор Батков, който празнува днес. Разбира се, и Александър Томов говори преди предстоящия матч на ЦСКА срещу Литекс, който е утре от кръга в А футболна група. Армейците излязоха и със специална декларация. По повод този среща ще чуете какво точно написаха в нея след малко в нашето предаване. Отбора на Локомотив София е домакин на Ботев Пловдив в интересен матч от първенството на А група. Бяхме днес на тренировка на столичните железничари. Какво каза техният спортно-технически директор Кристиян Добрев, ще видите малко по-късно в нашето предаване. Лудогорец води с 3-1 на Хасково в среща, която се играе в момента първа от този кръг в А футболна група. От днес стартира и специалната ни рубрика Букмейкър. Всеки петък очаквайте интересен гост, наш събеседник, който ще разяснява на вас, нашите зрители, как да залагате на футболни срещи. Въобще много интересна рубрика, свързана с хората, които обичат да залагат на футболни срещи. Ще имаме включване и на Ваня Никола, нашия репортер, който е на мача между ЦСКА и Добруджа от мъжкото волейболно първенство, което армейците загубиха. И накрая как Цветана Пиронкова отпадна от тенис турнира в Москва. Сега започваме с първата част. Александър Томов е разделен на две части и първата част от нещата, които Александър Томов говори днес пред журналистите. Това е трета група милиардери, която вода в България. Когато е България някой, почва да го мачка, да го натискат и в крайна сметка всичко завършва по един същи начин. Така беше с Премот Метал. Две години поред, когато аз съм бил с него в Кремиковци, ни дахме 450 милиона лева в бюджет. Това не попречи да се направи кампания, натиски, заплахи, разбира се, с цяло благодетелстване и в крайна сметка човека напусна. Така че дано не се по трети това нещо или по четвърти, както искате да го наречете. Бягството на много инвеститори от България е на база точно на това. Самата намеса на прокуратурата през лятото на 2008 година е свързана изключително с неща, които поне сега не ми се иска да окачествявам, но които са много трагични. Свързването на тези милиардери с ЦСКА, дали така натоварва повече натиска върху тях и това мачкане, за което говорите? Ами аз не смятам, че трябва някой да бъде свързван с ЦСКА в момента, докато нещо не се състои. Не отговаря на истината тези спекулации, че стимало тук дошъл тази седмица и си по някакви пари. Това са измислици. Но ние имаме много други измислици, така че, които сетат из медийното пространство, така че да се занимаваме с всяка е невъзможно. Истината е, че ЦСКА тези дни направи поредните масирани плащания по стари задължения на бившите, които са на свобода, които никой не преследва. Когато клубът беше доведен до фиаско, до фалит, както и никой не преследва тези, които фалираха Кремиковци. Така че в България много често героите стават жертви и жертвите стават герои. Благодарение на цялата корупция, на всичката тези променени критерии, на липса на стандарти, на евростандарти в оценяването. Видяхте комедията, която се разви с, ще чуете другата, на 27-ми, с оценката на това хостохранилище. Не знам дали някой път сте отишли, но това е блато, не блато, а езеро, което е покрило. На 27-ми ще чуете за какво става дума. Тоест, измислят се някакви тези, тиражират се в печата, после се забравят, после се връщаме и единствено става е това губенето на време и мачкането на хартията на вестниците. Това е. Дали... И все пак живеем в тази страна, която трябва да обичаме и трябва някакси да променяме, защото тук сме се родили, тук ще мрем, така че трябва да стоим тук. Дали прочетохте тези заглавия, че ЦСКА живее на заем и че окей, плащанията са на заем, тези масивните? Това мога да кажа. Лъжи. Откровени, груби лъжи. Постоянни лъжи. Защо могат да съществуват толкова дълго същи лъжи? Аз не мога да отговоря. Ние сме се отказали да четем всичко. Няма смисъл. Това са просто тиражирани лъжи. Това са хора, които са обикновено некомпетентни, които пишат даже една есесовска пропаганда или такава комунистическа пропаганда, са доста по-меки в сравнение с тези повтарящи се лъжи. ЦСКА не взима никакви заеми. Няма заеми, не е взимала кредити, има възходящо финансово състояние, чисти натрупаните огромни задължения на бившите собственици, които очевидно се присвоят. Вземете случая са ни се.
а не се е продаден и наглостта е толкова голяма, че когато е продаван, т.е. даден е на Ботев, какво е взето не е ясно, но от 50% от бъдеща продажба е принадлежи на ЦСКА. И като получател на парите е фирма на Гарнето. Нали, разбирате? И това е присвояване вече, нали? Ясно присвояване. Като тук, нито един от колегите една стотинка не е взел. Не е имал намерение, не е, даже няма как да се допре, защото става дума за модерни финансови технологии, с които не знам дали колегите, които занимават страната, въобще са запознати с този тип байбеци и въобще начин, модерен начин на заплащане. Така че трагедията е свързана и с комедия по някой път. Но това е положението. Преди няколко дни от Левски казаха, че финансовото състояние на клуба е критично. Какво е това и в ЦСКА на Левски? Какво е ситуацията в ЦСКА? ЦСКА не е критична. ЦСКА няма неплатени заплати. ЦСКА няма проблеми с, надявам се, с УЕФА, защото много точно кореспондираме, с каквото ни кажат, изплащаме. Мисля, че ЦСКА работи с футболния съюз достатъчно открито и прозрачно. Единственото, което имаме, е, че се пишат глупости, главно от един вестник и от хора, свързани с бившото ръководство. Това са бившите юрисчета с още една групичка, които занимават непрекъснато с последни пасквили. Но аз мисля, че кервана си върви. Нека тези, които лъжат, да продължават да крещат, да викат, да лъжат. Това не ни интересува. Ние знаем, аз знам, че както в случая с Кремиковци сме постигнали огромен резултат. Пак казвам, нека да ми кажат кой е български политик или бизнесмен. 450 милиона за две години е дал бюджет кеш и отделно по 3% БВП на България. Това не попречеха. Това е ставало до 30, официални данни вече има, до 30 декември 2007 година. Аз съм напуснал на 1 февруари 2008. Разбира се, заедно с Митъл. Така че истината все пак някога ще дойде. Но това, което е ужасното, е, че никой не гледа отчети, никой не гледа статистики. Пише се, преповтарят се, говорят се глупости. Ето от 5 дена се говори, че Стивън Лодошъл ви сипал маса пари. На каква база? Някой го измисля, другите го тиражира. Това е. И не можем да кажем нищо. Другото, че се скаже вело на заем. Няма заеми. Това е измислица на едно бивше юрище, което очевидно е свързано с нечисти неща. И аз не знам откъде идва това. Се скаже един единствен кредит, много малък, който падежа му е до година. И той е съвсем естествен, покрит е по безспорен начин, така че там няма, нищо друго няма. Няма пари на заем. Това, че ние имаме взаимоотношения с различни фирми, то е нормално да е така, че имаме спонсорства, че имаме акционери, които помагат, че имаме акции, които се продават и се препродават. Това е абсолютно естествен и законен процес. Преди да видите втората част от изявлението на Александър Томов, излезе групата на ЦСКА за матча срещу Литекс. Ето, кои са 20-те футболисти, които старши треньор Стойчо Младенов ще разчита на срещата срещу Ловчани. Якоб Диви, Стоян Колев, Александър Тунчев, Стивън Сънди, Пламен Крачунов, Тони Силва, Борис Галчев, Петър Витанов, Сержио Буш, Апостол Попов, Луис Суарес, Венцислав Василев, Еденилсон Бенгонси, Маркиниус, Кристиан Супосела, Денис Причиненко, Марин Оршурич, Жуан Фелипе, Атон Карачанаков и Тончи Кукуч. Това са 20-те играчи на ЦСКА, на които Стойчо Младенов ще разчита за срещата. От ръководството на армейците излязоха с обращение преди утрешното домакинство срещу Литекс. От Борисовата градина изразяват своите опасения, че се готвят провокации от лица, близки до бившите собственици на тима. Целта им е да бъде издействано наказание за предстоящите важни мачове на червените. Ето какво е цялото обращение. Армейци, по данни на ръководството на клуба и привържениците, определени лица, свързани с бившите собственици, се готвят да направят провокация на мача ни с Литек с расистски лозунги и звуци, с което целят клубът да бъде наказан или лишен от публика за предстоящите ни важни срещи. Разчитаме на съвместна и ползотворна работа с полицията, която има за задача да контролира реда на стадиона и да установява и задържа евентуалните нарушители. Във връзка с това и съгласувано с клуба на ЦСКА, ние предприемем следните мерки. И тук има три мерки, които от ЦСКА са предприели за тази среща. Първо информираме полицията за възможни провокации, като ги призоваваме да засилят контрола и пропускателния режим. Втората е, създаваме съвместно с привържениците доброволчески групи,
които да контролират ситуацията в секторите. И третата, осигуряваме допълнителни сили за вътрешна охрана с цел предотвратяване на всички видове възможни провокации. ПФК ЦСКА е постоянен и мотивиран участник във всички инициативи на УЕФА и Българския футболен съюз, които са свързани с яростното противодействие срещу футболното хулиганство. Това е декларацията, която е публикувана на сайта на ЦСКА, свързана с срещата срещу ловчани. А ние продължаваме с втората част от това, което Александър Томов говори днес пред журналистите. Тази седмица изчистите над 500 000 лева по мониторинга. Ще ви стигнат ли силите с всички тези плащания? Ами те почти 90% приключиха. Останаха няколко случая. Единият скандалният случай с прокурор, който е бил 5 мача и 6 в ЦСКА, но за което струва на клуба сега 500 000 лева. Очевидно сделката е била направена, се прибрат комисионни. И след това естествено се изгонили човека. Имаме агенти, които трябва да платим, но всичко това не е агенти, поне са чисто лицензионна история. Така че полека-лека ще ги изплатим. Аз пак казвам, нямаше как всичко наведнъж да платим. И затова спекулите са толкова много. Но това, което мога да кажа, е почтеност, откритост, ясно съзнание за отговорността, че това е голям клуб. И клуба, както виждате, се развива. Не е останало. Отваряме стадион за хората. Завършваме ГСР. Преди го завършихме вече. Останаха 1-2 дена работа. Така че всичко това показва едно много, много сериозно отношение, солидно отношение. Както бой в Кремиковци. Но разбирате ли, 10 години сме жертва вече на мафията. 10 години удара върху Кремиковци и мафиотски удар. Удара ЦСКА от 2008 година мафиотски удар. И 6 години и половина след това ни се занимаваме с последствията от този удар. Това е истината. Така че чиста мафия, чиста престъпления са направени. А не се е продаден на Лудогорец, затова е заплатена сума. В момента сме подали в футболния съюз да ни кажат колко е сумата. Дължен се, защото не е обявена. Очевидно не е безвъзмезно и 50% от тази сума трябва да ни се даде на нашия клуб. И както ние имаме да даваме примерно на Емил Димитров от Тетро поле, имаме да даваме още пари на този човек. И му благодаря, че ни търпи, защото ние имаме други приоритети, без които няма как да се развива клуба. Така по същия начин ми се получиме парите. Ние имаме да взимаме в момента над 2 милиона лева от клубове, които трябва да се издължават. Но за съжаление в едни случаи нещата се решават за 10 минути, в БФС в други случаи не се решават. Разплатихте се с Юга Егоев, много се шумя по този случай. Каква е сумата, която му бе преведена? 122 000 лева. Ние с двама футболисти имахме недоразумение по този таван, който обявихме с него и с бившия вратар. Но така и всичко е приключено. За мен е важно, независимо дали сме имали недоразумение, несъгласие, важно да се изчистваме. Тоест трябва да се знае, че сега е солидно предприятие с солидни акционери, солидни хора. И това означава, към всеки, към който имаме задължение, ние ще се издължаваме. Само, че пак казвам, при наследството не може да стане наведнъж. Но за честта на ЦСКА е важно да имаме изчистени отношения. Това, че някой дига шум по същия начин, никаква драма не е имало. Никаква драма, абсолютно. Имаше да се плаща една сума, имаше срок определен и в рамките на този срок ние платихме сумата. Тук става дума за инвестиционен проект и принципът е много прост. Ако има инвестиционен проект, както беше в Кремиковци, има инвестиционно решение, тогава може да се заделя за социални нужди, какъвто е спорт. Ако този инвестиционен проект не е разгърнат, не е развит, ако българската държава по някакъв начин не го подкрепи, а тук става дума за 10 000 работни места, за 3 години по 1% БВП, нещо рядко за нашите ширини. И ако това нещо се случи, разбира се, че може да се мисли в тази посока, но ако това нещо се бави, както става в момента, по силата на всякакви причини, тогава ви разбирате, че ти заглавия с големите букви могат да си останат във въздуха. И затова човек отговаря сдържано, затова няма нужда повече да иде на стадиона. Той е бил на стадиона 3 пъти вече, през по-ранни периоди. Аз доведох тези хора, това са огромна, няколко, това не е само Стив Ало, който е известен, там са няколко групи, поне 3 големи милиардери са. Но и много голяма група други инвеститори. Но в България нещата са още на такова ниво, че както преди малко видяхте един, който се червеше тук за цифри, които не знае, които ги объркал, но за които взима пари, така по същия начин. Живеем в такъв свят, така, когато доброто и злото не могат да бъдат отделени от медиите, от публиката, от общественото мнение. Това е. Благодаря ви, Дръжден. Само ви питам, предстои и след горе-долу седмица вечното дерби. Ще може ли ЦСКА да запише отново победа над Левски и в кръга на шегата, така и за качката? Днес Тодор Батков има рожден ден. Какво бихте му пожелали? Аз да ви кажа, добре, за Тодор ще кажа само едно, няма да давам оценки.
Разбира се, като човек ще каже, че е труден ден и понеже става дума за Левски, ще кажа, че сега матч с Левски няма да е толкова лесен, както петте победи в Левски, както предвидих още преди няколко така кръга, че Левски ще има подем. Но ЦСКА ще играе за победа, това мая да нямате никакво съмнение, ще играе за победа с всички сили. Ние имаме много млад отбор, много амбициозен отбор. Вижда, че нашите състезатели всички пишат в Фейсбук или на други места, че се борят за шампиони, че искат да станат шампиони. Усетиха така сладостта на това да са първи и разбира се, ние ще играем за победа. Но това, което искам да кажа предварително, предвид и на случката с националния отбор при мача с Хърватия, искам да помоля феновете и на двата отбора наистина се държат достойно и да стане една хубава футболна вечер, а не да бъдат просто да бъдем отново, да се занимаваме след това с кой колко нам бил и кой нарушил правилата. Да не ставаме това, което на запад от нас става в Белград. Да бъде това, което е удоволствието от играта. И смятам, че сега се представи много достойно. Бъдете уверени, че играе много нападател, много достойно. Дано се получи красив матч. Видяхте какво каза Александър Томов, председателя на надзорния съвет на ЦСКА. Армейците утре се домакин на Литекс в 19 часа и 30 минути. След края на този матч, естествено на живо, ще можете да видите всички отзиви, коментари и интервюта от стадион Българска армия. Малко по-рано през деня Локомотив Пловдив от 17 часа и 15 минути е домакин на отбора на Левски. Естествено и след края на този двой в 19 часа до 19:30. Утре вечер всички коментари, анализи, интервюта и отзиви от този двубой в Пловдив. Преди това пък Еврокорес срещу Левски Карлово. Този матч ще наблюдате също от този град. Пряко в ефира на канал 3. Какво става в лагера на Левски преди този двой? Сините проведаха днес последната си тренировка преди да заминат на лагер в Пловдив. В нея участваха 20 полеви футболисти и тримата вратари Илиев, Нумовски и Любенов. Единствена, който не попадна в групата, е Владимир Гаджев, защото той е наказан и няма как да участва в срещата срещу Локомотив Пловдив и стърпява един матч наказание. Ще се завърне в дербито срещу ЦСКА другата седмица. Ето каква е групата на сините за срещата в Пловдив. Кристиян Наумовски, Пламен Илиев, Пламен Крумов, Борислав Стойчев, Мики Орачев, Аймен Белойт, Веселин Минев, Пламен Димов, Радослав Цонев, Георги Сърмов, Божидар Краев, Стефан Велев, Мигел Бедоя, Антонио Аниете, Роман Прохаска, Мирослав Иванов, Валери Думовчийски и Луис Педро. Това е групата на сините за утрешната среща. Освен двата матча, които ще се играят утре от кръга в А група, има още три срещи, които са предвидени. Две от тях са в събота, трите други са в неделя. Локомотив София е домакин на Ботев Пловдив. След малко ще видите и материални за Локомотив София. Нашата колежка Кристина Александрова беше днес на тренировката на столичните железничари. Имаме интервю с Кристиян Добрев, спортно-техническия директор на Локомотив София, който обяснява какви са амбициите за предстоящия матч с Ботев Пловдив и какво е финансовото състояние на отбора на Локомотив София. Доста се говори за напечената ситуация от към финанси в клуба от Надежда. Марек и домакин на Славия от 16 часа, а Черноморе посреща Баро от същия час. В момента си играе един матч от А група. Лудогорец е домакин на Хасково, след като Хасково поведе с 1 на 0. Отбора на шампионите обърна и за сега резултата около 10-12 минути преди края на матча е 3 на 1 в полза на отбора на Лудогорец. Сега продължаваме с обещания материал и интервюто на Кристиян Добрев за канал 3. Господин Добрев, виждам, че отборът вече се готви за предстоящия матч от първенството. Как се отрази паузата на Локомотив София? Как се отразила, ще преценим в неделя след матча. Мисля, че беше ползотворна. Така първата седмица беше, може би, ако мога така да се изразя, малко тонизираща, отпускаща. От тази седмица в началото повишиха малко натоварване с цел отбора да бъде така в добра кондиция преди матча с Ботев, защото така за нас е важен матч с доста сериозен заряд. Играме също пряк конкурент за влизане в първата шестица. Последният матч, според мен, е малко или много така поради липсата на шанси на късмет. Загубихме също отбора на БРО. Резултата за мен е заблуждава. Надяваме сега отбора да излезе мобилизиран и също отбора на Ботев да покажем тези игри, които показахме от началото на шампионата.
Вие сте тук на стадиона постоянно и със сигурност наблюдавате и състезатели. Така в каква форма се намират? Има ли някакви проблеми към този момент? И ако има, доколко са сериозни, могат ли да бъдат разрешени до неделя? Не, няма проблем. Просто тази двуседмична пауза, така който имаше някакви такива леки здравословни проблеми и на разположение, всичко отшумя, всички тренират, готват се сериозно за двубоя. Надявам се да излязат, нали, пределно концентрирани, мобилизирани, защото, както казах преди малко, нали, общо взето това е реален отбор за наш конкурент, нали, за първата шестица. Въпреки че до края на, нали, на тази година и след това ще се играят още три кръга от следващия, докато се определят, нали, да се разделят групите на шестици. Няма кой знае какво генерално да се реши, защото има 10 мача още до края на шампионата, докато се разделят групите, така че ние излизаме за победа, защото знаем, че една победа над отбора на Ботев, нали, за момента ще ни изкара две точки пред тях, а до края на първенството има доста мачове, така че ако продължим с добрите изяви, ще се класираме в първата шестица. Споменахте последната загуба, това беше последния матч, който изигра Локомотив София. Така и не се стигна до контрола с Локомотив Мездра. Тя пропадна. Това смятате ли, че по някакъв начин би могло да повлияе на тима и на, съответно, на треньорите да вземат правилните решения преди Ботев? Контролата пропадна поради не наша вина. Отбора на Мездра не пожела, нали, след първоначалната договорка да изиграе контрола. Имат някакви вътрешни противоречия или аз не знам какво. След като треньорите са преценили, имаше вариант, нали, за да се изиграе пак контрол с други отбори, но от по-ниско разредните групи те прецениха, че няма смисъл. По-добро отбора така малко да изпита, може би, игрови глад, нали, за мачове. Прецениха, че няма да има нужда от контрола. Аз не виждам, че ще има някакво генерално значение за мача в неделя, липсата на някаква контрола преди една седмица, така че надяваме се отбора да, както казах и преди малко, да осъзнае, нали, че този матч се явява важен за бъдещите резултати. След това знаем, че ни предстоят така една поредица от няколко трудни мача. Визирам отбора на Литекс, приемам отбора на Левски. Всяка победа е сладка, всяка победа носи три точки, без значение срещу кой отбор. Ние всеки матч излизаме за победа. Някой път се получава, друг път не успяваме. Важното е отбора да показва така едно постоянство, да показва едно себераздаване на терена, пък като има по-добри отбори ни победят. Нищо не остава, освен да им честиме победата и чакаме следващия двубой. Както само споменахте, този двубой с Ботев Пловдив реално ще ви даде шанс да влезете в първата шестица, ако успеете да наделете. Смятате ли, че Локомотив София има сила към този момент? Вече със сигурност доста мачове се изминали от първенството и със сигурност е натрупал впечатление. Смятате ли, че Локомотив София има сили, потенциал, ресурс да се пребори с конкурентите и да запази място в първата шестица, ако успее да победи Ботев Пловдив в неделя? Еми, като виждаме така общо взето, включително и нашия отбор, нали, тези 7 отбора, които са в горната част на класирането, така се откъснахме на около 6-7 точки от другите отбори. Не виждам защо да не нашия отбор да няма възможност. Просто статистически, ние ако бяхме били отбора на Беро предния матч, щяхме сме на второ място. Не успяхме да победим и сме седми. Така че сега също отбора на Ботев, знаеме класирането, според другите резултати, една победа без значение от другите мачове. Излизаме две точки пред отбора на Ботев и заставаме на шесто място. Това какво ще ни даде? Малко повече, може би, не бих казал спокойствие, но така уверено самочувствие за предстоящите двубой. Защото този мач няма да реши абсолютно нищо. Ще даде едно моментно предимство на даден отбор, но до края на първенството, както казах, нали, не на първенството, до края на мачовете, които ще се развият отборите, има още 10 мача, така че ако този матч го спечелим, следващия, ако загубим, отбор на Ботев, ако победи, пак ще ни изправя. Така че въртележки ще бъдат постоянно и си мисля, че почти до последните един или два кръга няма да е ясно кои отбори ще са в първата шестица и във втората. Искрено се надявам и вярвам, че нашия отбор ще покаже така една добра игра, ще зарада всички наши привърженици, които идват с едно добро представяне и мисля, че на този етап ще бъде едно страхотно представяне, ако успеем да се класираме в първата шестица. След двубоя с Берой се заговори за къса резервна скамейка и липса на нападател. Това все още ли стои на дневен ред? Но това си го знаем, както спортно-техническото ръководство и ние като хора, които сме отстрани, виждаме, че, нали, отбора така разполага с ограничен ресурс от към качество, а пък в офанзивен план още повече така страдаме от липса на офанзивни хора. Търсихме, за сега не сме се справили нещо конкретно, защото, нали, мое мнение е, че по средата на октомври малко или много да се търси човек само и само да се каже, че е взет, нали, първо, че няма да свърши работа, според мен. След като той при всички положения ще дойде неподготвен, защото до този етап не е играл.
Знаем, че в момента е затворен трансферния пазар, могат да се привличат само свободни агенти, което автоматично означава, че той в момента е без отбор. Така че да се вземе един човек само и само да се каже, че е зет, по-добре да се изчака тази календарна година да мине, да може да се отсеят, да видим какво ще изкочи нещо интересно на пазара. Знаем, че ние общо дето се стремим да привличаме така футболисти свободни агенти, което също и в периода зимния не е най-добрият вариант за привличане, но при всички положения в офанзивен план ще бъдат привлечени дали футболисти или футболисти, но това времето ще го решим. Ще изслушаме и спортно-техническо ръководство точно върху какъв тип футболист имат нали, нужда. И дай Боже да оцелиме, както с тези футболисти, които привлякахме лято. Виждаме, че общо взето нивото на целият отбор като цяло, нали, като на единици се повиши, което е благодарение на усилията на всички, които са в клуба, нали, започвам от футболисти през спортно-техническо ръководство. Така че надяваме се зимата да се получим, да направим пак една добра подготовка и ако имаме възможност да бъдем в първата шестица, ще бъдат абсолютно всички много доволни.